Ефир сме. Добър вечер от Студио 5 на Българската национална телевизия. Тук сме с Юлиан и сме седнали да отбележим края на турнето. Спокойно, Захари го няма. Захари го няма. Отиде да мие меч от Рус. А пък и не е за лайв, защото за там, знаете, стават проблеми. Къде стават проблеми? В лайв. Да. Ами здравейте, чакайте малко хора да се включат, да видят какво се случва. Включихме се от нашата страница на 3 Bears Entertainment, защото искаме да благодарим на всички хора, които дойдоха на нашето турне и на нашите представления по време на турнето. Малко сме изморени, но сме пък много щастливи, защото... Абе, това нещо не мога много да го такова... Много е тесничко. И сме седнали тук на по едно питие. Та искаме да благодариме на всички хора, на всички зрители, които бяха на нашите представления. Да, нашите представления. Какво ти да ме коствало това? Е, какво ти ме коствало? Така, всичко започна на 31 май, завърши вчера от Панагюрище в Панагюрище. В момента ще си починем малко една седмица и с Юлиан започваме репетиция в Народния театър. Аз искам само да благодаря на всички тия хора, които дойдоха на нашите представления и заради друго, защото нашата инициатива, ето тук съм се подготвил, гледай представлението, а не телефона си, ето тази инициатива, невероятна, имаше успех, изключителен, защото в 95% от представленията не светим нито един телефон. Да. И това беше смайващо. Според мен е цялото това нещо, когато им се напомни за телефоните през някакъв войс. Зрителите не го чуват, но когато го вземат и го прочитат, някакси реагират. Тази инициатива ние ще продължим и ще се опитаме да направим много-много голяма. И да я доразвием. Да я доразвием и тук в София, защото това е нещо важно. Младата публика трябва да се възпитава, как да се държи, какво да прави в театъра, как да гледа, дори да е скучно. Така че сме намислили много неща и ще я продължим тази инициатива. Какво? Следващото. Предстои ни стотно представление на арт. Предстои ни стотно представление на арт. Ще го отбележим на 31-ви. Голямо тържество ще направим. Тържество е много... забава. Увеселение. 3 Bears Entertainment. Голяма забава ще направим. Да, по случай стотното представление. Тони е любимо. С Black Stamp. Едни момчета, които... Направихме нова визия за самото представление. Да, нова визия. Ще пуснем тези дни. Нов плакат. И благодарение на Black Stamp, едни момчета, които Юлиан Вергов откри, те са му приятели, направиха жесток филм за Велико Търново, който печели вече 5 награди, дори и Кан, и сега заминават за Кан. Не знам, това може би да се казва. Не, това не трябваше, то вече мина. И всъщност тези момчета са супер, защото по някакъв начин са на нашето чувство за хумор, наши честоти и направихме с тях жестоко видео, което ще пуснем тези дни също и него. Демек същите тапаци. Същите тапаци, не са тапаци, но са готини. И така, и ще изиграем на 31 май за 100-тен път представлението ни. На 31 май играхме друго в Панагирище. На 31 октомври ще играем. Ако на 31 май да играе, негова си работа. Аз вече се съвсем... На Black Stamp, понеже не знам дали разбрахте от тази логорея на Вайл, Black Stamp направиха така наречения мейкинг към фотосесията на визията ни за стопното представление на арт. Който мейкинг скоро ще бъде пуснат в социалните ни мрежи и мейкингът е наистина изключително смешен. Да, много е смешен, супер як мейкинг, направо върха. И след това, следващите две представления, които са на 2 на 10 на арт, ще влезем да играе Владимир Пенев, нашият приятел. Ох, майко, майко! Защото Владимир Пенев, между другото, той има жестока... Това ни е втората глупава инициатива. Жесток рекорд с това представление. Той заедно с Атанас Атанасов и Иван Петрушинов го играха 16 години този арт. И Владо играе ролята на Захари. Един път направихме такъв експеримент и стана страшно готино. За него е малко стресово, защото представленията са коренно различни. Но два пъти Владо ще играе като
някакъв кадем. Такъв, да кажем, да и ние, ако можем 16 години да изиграме това представление, предложихме му, той се нави. Така че на втори на 10-ти... Когато това представление, ходихме да го гледаме и много ни беше харесало. Години наред и аз, и Вадо, и Захари сме го гледали това представление. И така, като се получи някаква симбиоза, ако се получи добре този път, следващия път ще помоля Атанас Атанасов, професор Атанасов, да играе вместо мен. И да си остане Владо да си играе с Владо Пенев и Атанас. Еми... Та, това нещо го направихме един път, а то е ексклузивно. Така че... И какво още? След това започваме да си продължим. Ще има въпроси, погледни ги на това. А, да, да. Да. Аз ще ви кажа, че... Вижте. Ние започваме репетиции в Народния театър, както вече Владо спомена. Пиеста отново е както... Аз си говоря сам, бе, какво искаш? Аз не искам сам да си говоря. Пиеста е отново на Ясмина Реза, Богът на касапите. Там играем с, отново с Александра Василева и с Ривена Балканова, която аз страшно много харесвам. Никога до сега не съм срещал с нея на сцена, за съжаление, и съм много превъзбуден от този мит и факт. Освен тези две дами, играем, заповядай, играем с Владо, ние двамата. Режисьорът това е Антон Угринов, който е режисьор и на нашия арт. И се надявам да стане хубаво представление, чиято премиера ще бъде на 26 и 27 ноември. Ако успеем да го скълъпим до тогава, защото има вариант, в който да не успеем. Шегувам се. А след това пък ще отидем с Юлиан до Англия за 3-4 дена да погледнем малко представление и да събереме идеи. Да направим някои бележки на колегите в Англия. Да. Добре, нека да благодарим на организаторите на цялото това турне, защото във всеки един град работихме с хора, които на местно ниво организираха представленията. Супер много ви благодарим на всички. Без вас нямаше да успеем. Направихте максимума и много се радвам, че се запознах с всички вас. Може ли пак в Благоевград? Може в Благоевград, много неща може, но това вероятно ще стане на пролет. Защото зимата е малко трудно да се осъществяват разни гостувания. И също така, нека да благодарим и на партньорите, с които работихме, които също са много важни да се осъществяват. Чакай, че някой ме обича, бе. Обичам те, Юли. И аз те обичам. Така ли, бе? Да. Нищо не си говори. Нека да благодарим на нашите партньори, компании, големи, които подкрепят театъра, което е направо супер. Това са Grants, Shell, Bankia и Iveco. Това са нашите партньори, които много обичаме и много обичам. Се радваме. И аз обичам Алец. Алена? Да. На кой? На организаторите, на партньорите, на всички хотели, които ни приютиха. Също много благодарим. И много благодарим на целия наш екип. Но ние на тях вече им благодарихме по един сърдечен начин. С прегръдка и с шенце. Пиански изцепки. С такова агънце и с какво беше? 12 годишно теленце, с укалче. Освен това, аз лично искам от мое име да се извиня на градовете, които отпаднаха от нашото турне поради съществени проблеми. Да се надяваме, че... на пролет или въобще там, когато се осъществи следващото турне, ще може да им се реваншираме. И да се извини на хората, че не успяхме да дойдем до там. Да. Нищо, ще се реваншираме. Контактите ги имаме. Замислиме едно европейско турне, понеже страшно много хора ни питат. Въпросът е, че това да направим европейско турне е доста трудно. И изисква време, много усилие. Така че може да направим пък и едно европейско някой ден. Еми, тук преже имам въпрос, правете го в по-големи зали, то не зависи много от нас за залите, да ви кажа честно. Общо взето, гледаме да играем в най-добрите възможни зали в съответното населено място. Къде ви е другото мече? Тук се е включило едно момиче по-късно и не знае къде е. Другото мече е малко да посвърши и то работа. Малко работа да посвърши. Тие, които си свърши работата, нали, виждате. Батенце бе, бате. Да, бате. Спана с картофи го изиграхме за 700 път.
между другото. Скоро, между другото, ще направим с Пана с картофи 200 представление. 200-но. И трябва да направим някаква голяма вакханалия по този случай. Да. А пък специално сега за арт направихме наистина много готин плакат. Да много ви хареса. Ще го пуснем утре, други ден. Айде, оставим хората да си пият, молите си, че... А добре, какво още да кажем? И стига толкова. За инициативата казахме, че ще продължим. За турнето не знаеме кога ще стане, може би на пролет, защото сега е зима. Някой каза, нали, мечодрус е бяла мечка и през зимата да сме ходили някъде, четах. Защото е полярна мечка, мечодрус и няма да спи зимен сън. За мечодрус много ще ни е мъчно. Нали? Особено на Юлян, защото Юлян вече има сериозна връзка с него. Да. По две на време спъва в него. Даже мисля да си го обзаведал вътре с кресло, диван, хладилник, тия неща. Мечодрус е готин. Един кемпър, невероятно. Мечодрус е готино същество. И... Айде, стига, почнаха простотите вече. Добре, дай да отговорим на някой въпрос, ако... Айде, отговори. И аз много. Юли, Владо, кажи братленце. Ема то не е братленце, не знам как го кажа. Кога нещо ново? Не, Захари 26 да се подвел 27. По глупостите на брат си. Не коментираме. А не знам, питайте го него. Аз още не съм гледал това, ще го гледам. Продай ми мотора. Но. Айде, сте ми благодаря много. Извинявайте, че се видяхме, както се казва. И така, но, елате да ни гледате и с Юлян в новата премиера в Народния театър на края на ноември. Много хубаво представление. С режисьора, който направи арт. Само да не ни сложат дубльори. Само да не ни сложат дубльори, защото наистина съм се изпотил целия и наистина стискам палци да не ни сложат. Айде, стига глупости, бе! Айде, всичко хубаво, приятна вечер, до скоро. Чао! Абе, как се излизаш от това? А, финиш.